Сега ще видиш. Не, не, не! Не, не, моля, не ме би! Ох, ох, боли, не, не ме би, моля, не ме, боли ме! Ах ти, тъпанар, само ти видам жди път, тука. Ще стъпиш и тука, бе, абе! Не, няма да стъпа, няма да стъпа. Не, бе, тъпанара. Като обокук. Стой там, бе! Сега чете книга и сега ще го правя, как ми боли тялото. Сега ще видиш. Абе, кой бие, бе? Ти бе, брат. Ти бе, брат. Добре, ти биш. Това е мое всичко, PlayStation, телефон, всичко е мое. Ва-ха-ха. Е, всичко бе, FIFA, всичко. Айде да подсъкам. Ох, поне ти обумче си с мен.